елитните клубове Черен бряг. Светя от вас, гражданите! Гимназия по земеделско стопанство в село Чумаковци. Бате, кой е той Симеон герой? Лешки ми му братле, се нари чудой. Просто ми не боля, верен се родил, но сърцат пораснал малкият кетосил. Има опасно славе и хубав съм аз, на сърцата родни, пускал се да страх. Неговите думи стигали на крак, беден и заможен, старец и хлапак. Ободрил ме лона, смъка и беда, скоро тръгне в бой сак. Но познал се отар, обяснял тя, и потеря пратил по юнака млад. Криели го дебри, пещери, скали, пазили го хора, сърбе, уни. Ех, братле, расти ми, бързо порасти, и ме остана лески да добиеш ти, на ръчата се ми обратче, всеки штор във път. Ева Николова, за нас загина Левски. Посветил себе си на отечеството си, да му служа до смърт и да работя по народната воля. Ако печеля, печеля за цял народ. Ако загубя, губя само мене си. Апостолски думи, изречени от светети. Църковословец, обречен на делото, Васил Левски обхожда няколко пъти България, за да създаде тайни революционни комитети и да подготви народа за борба срещу тираните. И всичко това прави сам, не за награда или отплата. Той беше слънце в оня мрак, за свобода очите му зовяха и даде той на българите знак, за своята свобода те замечтаха. Ти ли? Той вярваше в идващия ден. Обичаше народа и живота, към свободата устремен, за нас загина Левски, мили хора, и днес от всякога по-нужен ни е той. Усмихлът пак ни гледа от портрета и казва ни, България да възхвалим на глъж и шир по цялата планета. Стихотворението на Дафинка Бошкова на Левски в изпълнение на Светослава Грозева, Търговска гимназия Васил Априлов. Годините шумят и отминават, а името ти, Левски, все блести. Делата ти завинаги остават, показват ни, че българин си ти. Ти носеше България в сърцето, не търсеше ни слава, ни пари. Сърцето си чисти, сочни сметки и дребни нужди отбелязваше дори. Ратуваше република най-свята и пред ултара й глава служи. Жадуваше да видиш свободата, лелеяна пет века в мечти.